Лятото е супер! Готини приятели, плажни игри със семейството, усмивки и купища снимки за спомен. А със сладолет Ескимо, лятото е много повече. Опитай новите вкусове на свежите Ескимо кола, лайт и ягода. Потърси сладоледите Ескимо в фризерите на Алджида и се наслади на лятото до последната му хапка. Алджида обича сладоледа. Знам какво не направи миналото лято. Защо да отлагаш? Най-добрите цени за дома и строителството са в Балмакс. Пазарувай още по-изгодно с Балмакс карта за лоялни клиенти, която ти носи много предимства. Вземи само с Балмакс карта. Гранитогрес само за 14,99 на квадратен метър. И градинска люлка Холивуд само за 89,99. Идва лятото на късметлията. Под капачката на Кока-Кола и Кока-Кола Зиро от 500 мл те очакват 250 000 награди. Споделяй с приятели и печели! Само днес, само сега, уникалният тиган за палачинки Делимано с 50% отстъпка. Само за 19,90. Делимано е с керамично покритие и храната не залепва по дъното. В него приготвяш съвършените палачинки. Позвани сега и получаваш и весел подарък. Мини книжка с забавни рецепти и игри за деца. Обади си и поръчай своя тиган за палачинки сега. Само за 19,90. В тигана за палачинки Делимано приготвяш още толкова много ястия. Бързи закуски за цялото семейство. Омлети, пържоли, зеленчуци, шишчета, филета, мекички, пържени филийки. Но има и още. В обикновен тиган всичко плува в мазнина. С Делимано е достатъчна само една капка. Виж, палачинките са перфектни. Не залепват, не загарят и не се късат. Тигана Делимано е с голяма повърхност. Цели 25 см диаметър. За страхотни палачинки с съвършена форма и равномерна дебелина. И почистването е супер лесно. Просто забърсваш със салфетка или изплакваш. И готово. Не чакай! Поръчай тиган за палачинки Делимано само за 19,90. В него приготвяш вкусни палачинки и любими ястия за цялото семейство. Обади се сега и получаваш и весел подарък. Мини книжка с забавни рецепти и игри за деца. Побързай! Офертата важи до 1 час след тази реклама. В тигана за палачинки Делимано готвиш вкусно и здравословно. Само с капка мазнина. Благодарение на алуминиевата основа и керамичното покритие, топлината се разпределя равномерно и храната става сочно отвътре и хрупкава отвън. Тиганът Делимано има голяма и равна повърхност. По нея нищо не залепва. Виж, палачинките просто танцуват. Поръчай своя тиган за палачинки Делимано само за 19,90. Получаваш и весел подарък. Мини книжка с забавни рецепти. Приготвяш съвършени палачинки и разнообразни ястия. Бързо, вкусно и здравословно. Побързай! Уникалната отстъпка от 50% е в сила до 1 час след тази реклама. Обади се сега и вземи своя тиган за палачинки само за 19,90. Позвани на 02 81 851 31. Don't miss the series premiere of Dallas right here.